след като приключи лекцията на Влади, прикани в кафето, за да обсъждаме това, което сме видяли и чули днес. Здравейте от мен, съм Владислав Драманев от bitcoin.com и днес ще ви говоря малко за биткоин портфейл. Всъщност е нещо доста важно, се радвам, че има толкова много хора, които се интересуват. Биткоин портфейл, цяло, защото наистина биткоин портфейл е нещо, с което не трябва да грешите, защото ако грешите и използвате грешен портфейл или не го защитите достатъчно добре, може да загубите всичко, което притежавате. Това ще бъде всъщност съдържанието на моята презентация. Като първата част, може да кажа, че част се разделя на две части. Първата част ще говоря за различните биткоин портфейли, защо ви е нужен портфейл, какви са различните биткоин решения, биткоин портфейл решения за десктоп, за мобил, за веб. Смятам, че втората част е малко по-интересна, ще е малко повече движение, всъщност ще трябва да се на стола, за да правя някои неща. Надявам се, че всичко ще мине както трябва. В хартийния портфейл, това е нещо наистина много важно. Аз смятам, че е може би най-добрият начин за съхранение на биткоин в дългосрочен план. Но за това малко по-късно. Започваме с презентацията. Значи, защо ви трябва биткоин портфейл? Биткоин портфейл ви трябва, за да имате биткоини, за да държавате биткоини, за да изпращате биткоини, за да получавате биткоини. Просто без биткоин портфейл не може да оперирате, да бъдете активни в биткоин мрежата, така се каже. Много е смешно, както някога вече такива съобщения, не съобщения, ми разговори по телефона, разни хора искат да си купят биткоини, обаче като цяло всичко им е ясно как става, обаче има едно поле, което гласи биткоин адрес и много хора не им е ясно точно какво е това биткоин поле и въобще дали трябва да попълват нещо там. Определено трябва да попълват нещо и всеки път аз им давам предложение какъв биткоин портфейл може да използва. Това малко по-късно. Но най-важните неща, които трябва да знаете за биткоин портфейла, че той съдържа вашия публичен ключ и вашия частен ключ. Ако нямате такъв публичен ключ, ако нямате биткоин портфейл, както казах, вече не можете да държавате биткоин. Частният ключ всъщност включва в себе си самия публичен ключ, това ще го видите малко по-късно. Ако имате публичния ключ на някой, дали ще е ваш, дали ще е някой друг, вие чрез този публичен ключ може да видите всички транзакции, които са към този адрес и от този адрес. Това също ще ви бъде демонстрирано. На базата на публичния ключ, използвайки blockchain.info, който е един много полезен сайт, аз лично го използвам ежедневно. С публичен ключ blockchain.info може да направите всички тези неща. Може да видите управлен адрес, какви транзакции има, как съществува, колко биткоини са влизали, колко биткоини са влизали, всичко с този адрес. Това тук е един имейл, който бях получил 27 декември, който трябва да ви покаже защо всъщност е толкова важно да съхранявате начин да защитите портфейла си. Някакъв уважаем, който идея, изпраща това съобщение към вас и към мен, като твърди един вид, че ви изпраща неговия wallet app, където всъщност се съхранява вашия частен ключ и вашия публичен ключ. Но най-важната част е частен ключ. Този wallet.dat, ако някой по някаква причина успее да се добере до него, т.е. той на вашия компютър, може да изкара там частен ключ и всъщност да присвои вашата биткоин идентичност. Затова е много важно да го защитите добре. Всъщност този човек, това, което смятам, че се направи, е да ви накара да си мислите, че на този wallet.dat има 5,63 биткоина, евентуално да свалите този файл, някаква програма се стартира и вашия wallet.dat вече да бъде негов. Чрез този wallet.dat, той буквално, както казва, вече има вашия биткоин портфейл, ако на вашия биткоин адрес има баланс, той вече е негов. Така че е доста важно да се съхранявате много добре да защитите вашия портфейл. Ще се опитам да ви кажа как може да го направите това, за да използвате тези най-разпространени решения за десктоп. Да започваме с десктоп, ще бъдат мобилните и накрая веб базираните портфели.
Първият е Bitcoin QT. Всъщност това е оригиналният Bitcoin клиент, той е open source и може да бъде свален от сайта на Bitcoin QT. Като цяло предлага такова ниво на защита. Всъщност единственото нещо, което предлага защита е да направите, да си криптирате wallet.dat file. Просто слагате парола и това е първото нещо, което трябва да направите, когато си инсталирате Bitcoin QT. Веднага отивате на Reddit или Secure Tools и си слагате парола на Bitcoin профил, защото ако не направите и свалите някаква такава програмка, вече нямате баланс. Като цяло е доста лесно за използване, може да си генерирате в него и множество Bitcoin адреси в него, може да използвате някакви Bitcoin адреса, но има една особеност, че той съдържа на себе си блокчейн. Блокчейн всъщност е списък с всички транзакции, които някога са се извършвали в Bitcoin мрежата, всъщност от 2009 година насам. Този блокчейн, тъй като може да се представите колко много транзакции са се извършвали, е около 13 или 14 гигабайта. Така че, ако си инсталирате този Bitcoin профил, до момента, в който го използвате, може да го използвате, може да минат 24 часа. Няма да дори повече. Като цяло е тежък клиент. Просто, ако наистина ви трябва Bitcoin профил сега, да получите или да си купите нещо, не би го препоръчал. Той е повече за, така да ги нарекат, ентусиасти. И всъщност изисква и по-мощни машини. Аз би го препоръчал само за тези толкова машини, които винаги са включени, които винаги на връзка с интернет. Защото ако се десинхронизира с мрежата, докато се синхронизира отново и няма време. Този профил, който аз лично препоръчвам на хора, които първо започват да се занимават с Bitcoin, е Multibit. Това е една програма, която е около 12 мегабайта, сваля се много бързо, инсталира се и веднага може да се използва. Няма нужда да се тегли блокчейна, няма нужда да се теглят някакви допълнителни неща. Също предлага слагане на парола на криптиране на този wallet.dat файл. Много е лесно за използване, много бързо се сваля. Може би за хора, не знам колко човека от нас да представят биткоин, дали сте хора, да се занимават с биткоин, но това е може би най-подходяща профил. Armory е много добър профил всъщност, но там е наблегнато повече на защитата и бих казал, че повече за напреден. Има много интересни функции, като при инсталация ви генерира хартиен профил, което в принцип може да се приеме за много добре, защото ако по някакъв начин нещо стане с самия клиент, който е следва компютъра ми, с този хартиен профил ще може да си възстановите баланса. Предлага дори функции като watch-only портфели, за които ще говоря малко по-късно. Wallet.dat файловете, в момента така се твърди, че са защитени от хардуер и грешки. Това означава, че ако нещо стане с вашия хард диск и се развали по някакъв начин wallet.dat файл, който е на Armory, ще трябва по някакъв начин се самопоправи. Сега не знам колко е вярно това, но така твърдят. Друга интересна функция е извършването на офлайн транзакции, което е изключително може да се отчита за много високи ниво на защита, обаче не е за всеки. Това е в влезете на сайта на Armory си има инструкции как точно се прави това нещо, но е малко трудоемко. Проблемът на Armory е, че изисква този Bitcoin QT инсталиран на същата машина, където има Armory, за да бъде ползван адекватно. Така че пак може да се каже, че е сравнително тежък профил и за по-напред. Electron е долу-горе като Armory, като функции всъщност предлага същите неща като Armory. С единствената, може би единствената разлика е, че има нещо, което се нарича Seed и Mnemonic Code. Това са всъщност две неща. Като идеята тук е, че ако се запомните Seed или Mnemonic Code, никога няма да можете да видите профила си, защото ще можете да го установите, ако предоставите едно двете неща. Mnemonic Code са 12 букви, думи, които може да, ако ги запомните, всъщност ако ги запаметите, винаги ще, вашия профил, така се каже, винаги ще бъде в главата. Но ако пък забравите някои от тези думи, вече нямате профил. Така че трябва да се внимавате за това. Мобилните клиенти са пак долу-горе същите. Биткоин, дали долу-горе същите като тези за компютър.
Bitcoin Wallet е най-разпространения мобилен клиент. Той е на Андреас Шилдбах, че се казва. И всъщност е най-тегления биткоин портфел за Android. Като цяло в Android има над 12 биткоин портфела, които се предлагат. И често казвам, аз не съм ги разучал всичките. Това са трите най-използвани портфела. Bitcoin Wallet, аз ще го използвам малко да направя транзакция. Той е така много user-friendly за начинаещите е перфектен. Също предлага слагане на парола и wallet файл, който той се генерира, инсталиране, автоматично всъщност се прехвърля на външната ви памет, така че ако нещо стане с телефона, евентуално външната памет е окей, оттам да си го възстановите. Mysterium Wallet е един нов портфел, който предлага така доста интересни функции, но както и другите, тези последните, които говорих, е малко повече са напредни. Но като функции предлага много интересни неща, предлага слагане на PIN код, PDF backup на вашия портфел, лочални адреси, много неща. Но наистина малко за по-напреднали хора, като blockchain.info е почти същия като Mysterium, с малки разлики. Него ще ви покажа малко по-късно. Blockchain.info е наистина един application, който аз лично използвам и наистина съм много доволен, много функции има, много доволен защита. За BlackBerry видях, че има само Bitcoin Wallet, който е същия Bitcoin Wallet като за Android, най-разпространения. Въпреки, че е само един, това пак е нещо, защото за iPhone от вчера всъщност вече няма Bitcoin приложения, Bitcoin Wallet приложения, защото Apple решиха да премахнат от App Store и последния такъв wallet, който беше на блокчейн. Даже също това се случи вчера. Днес има така един много силно изразен отзвук, негативен отзвук срещу Apple в интернет. Даже започна една петиция, която целта е да накарат Apple да върне приложенията. Цялата политиката на Apple може да се изрази в този цитат, поне политиката на Apple Store. Като причината, която беше дадена днес за премахването на последния Wallet Application от Apple беше, че някаква грешка не е била коригирана доста време, което всъщност не е така. И много хора считат, че Apple го е направили, защото искат по някакъв начин да монополизират пазара, не пазара, ами mobile payments. Сега това е истината, ще разберем в следствие. Въпреки това, дори да няма application, може да използвате Web Wallet. Blockchain, доколкото знам, предлагат така адекватен web вариант на техния wallet, който може да бъде достъпен през вашия браузър. Аз лично не съм пробвал, но предполагам, че е някаква алтернатива и то е абсолютно адекватно. Веб-базираните портфели. Първият най-разпространеният е blockchain.info. Аз ще го използвам малко по-нататък, да кажа как трябва да какви стъпките да направите партиен портфел, като го използвате и така нататък. Аз съм много по-наден, както вече казах. Друг, който намерих е StrongCoin. StrongCoin твърдят, че е някакъв хибриден портфел, което всъщност според създателите му хибридността се изразява в това, че всички транзакции, които вие подписвате за вашия частен ключ, са криптирани. И по този начин на сървърът на StrongCoin има само криптирани частни ключове. И дори някой да хакне сървъра на StrongCoin, няма да има достъп до тези ваши частни ключове, които и в този смисъл към до баланса. Няма това, което беше малко странно, но като цяло изглеждат добре. Coinbase е много разпространен, особено в щатите. Bitcoin портфел, те са започнали като Bitcoin портфел, но последствие са започнали да предлагат и обмяна на биткоини, в момента го правят. Coinbase, колкото разбирам от техния сайт, така доста наблягат на защитата
всичко при тях е криптирано, дори правят бекграунд, проверяват служителите си за обвинения. 97% от информацията е на сервери, които не са свързани с интернет. Отделно част от тази информация е в формата на хартиени портфели, които са в сейф по целия свят. Имат някаква така много развита система явно защита. Като цяло държат стабилни, но не знам, че много хора ги използват. CoinKite също много интересен портфел, много високо ниво на защита, всичко при тях също е криптирано. Там единственото нещо, което е по-интересно там при тях е, че те използват някакъв криптиране, което ви позволява евентуално, ако CoinKite изчезнат и вече ги няма като компания, те ви предоставят някакъв ключ, който го използвате, за да си възстановите вашите частни ключове, по този начин самостоятелно да си възвърнете баланса на портфела. Това е нещо, което другите всъщност не го предлагат. Може би по-добре обаче да не виждаме дали всъщност е ефективно. EasyWallet.org, тук съм го сложил повече като един лош пример за биткоин портфел. Първият път, когато аз го намерих просто чрез търсене в Google, първият път, когато се влязам в него, получих това съобщение, което си представям, ако някой с баланс на портфела го види как би реагирал, може би няма да е много щастлив. След няколко дена, въпреки всичко, EasyWallet.org започна да функционира, но дори на самия сайт пише, че предлага само средно ниво на защита и хората по-добре да не съхраняват повече от някакви минимални количества. Така че такъв тип портфели, които вие като влезете в тях, ще може да забележите, че всъщност не изглеждат толкова добре. Такъв тип портфели може би ще е по-добре да ги избягат. Значи, това може да се каже, че сега започва втората част на моята презентация, хартиения портфел, което съм го представил като демонстрация. Аз лично смятам, че хартиения портфел е нещо, което е много достъпно за всички. Ако знаете как се генерира, това е просто перфектният начин за съхранение на биткоини за дългосрочен план. Не би го препоръчал за ежедневни транзакции и за малки транзакции. Това е, може да приемате, че е нещо като еквивалентна спестовна сметка, която просто помните за баланс, но не изкарва баланс. Преимуществата са, че защитава, не изисква използването на компютър. Това защитава голяма част от хората, които се опитват по някакъв начин да се добърнат до вашия компютър и при всички положения е по-лесно да съхраните нещо, което е на един лист хартия, отколкото да съхраните да си предпазите целият компютър. Също така, голямо преимущество, че не зависи от тези страни. Както в случая на всички други портфели, ако нещо се случи с портфела, може би днес се случи на CoinKite, ако нещо се случи с тази компания, ако изчезне, какъв начин точно да се възстановявате клоните, може би не е съвсем ясно. Това е хартиен портфел, нещо, което вие може сами да си направите и може да сте почти на 100% сигурни, че никой няма достъп до него. Единственият недостатък може би е, че ако си загубите листа с хартия, който съдържа вашия частен ключ, си губите и клоните. Това е добре да имате поне няколко копия на този хартиен портфел. Всъщност, аз бях раздал тук по столчета едни хартиени портфели. Има сини и жълти хартиени портфели. За малко ще разберете каква е разликата. Значи, това е жълтият хартиен портфел. Виждате, че на него се отпечатани двата ключа. Единият ключ, който е отляво, е вашия публичен ключ, а този, който е отдясно, е частният ключ. Ако използвате този ключ отляво, може да видите да следите какъв е баланс ви. Като използвате този сайт blockchain.info, това ще става след малко. Частният ключ виждате в готов формат, просто директно, ако трябва да използвате, вземате, копипействате или
записвате или го сканирате, както и да е. Този профил всъщност е доста лесно да се генерира. И това става последния начин. Често използвам bitaddress.org. Това, разбира се, не е единствения сайт, който може да бъде използван. Има много други такива сайтове. Просто целта на презентацията е използвам този сайт. Тук има една особеност, че в началото трябва да намалите мишките на лева отдясно, което всъщност по някакъв начин подобрява рендърнеса на фейла. Когато това се включи, просто отивате на PaperWallet, вече дори са ви генерирани някакви такива файл, но ако сте си генерирате нов, просто спирате ключеството, давате Generate и готово. Ето вече имате един такъв файл. Очевидно, доста лесно, отивате на Print и може да си го принтирате на принтер или да си го принтирате в формата на PDF, както решите. Въпреки това не е един профил, който аз препоръчвам да използвате, тъй като очевидно частен ключ е видим за абсолютно всички. Ако ви го кранат, веднага може да използват, което може би не е много добра идея. Затова по-добрият начин е да използвате криптиран такъв профил, като, както виждате, частният ключ вдясно вече е на 2 реда, малко по-дълъг е кода, и ако ви бъде откраднат този профил, човекът, който знаем, че какво е биткоин, ще може няма да може да го декриптира и да извлече от него вашия частен ключ. Този конкретен профил е криптиран с bit 38, който е доста разпространен начин на криптиране и конкретно за биткоин профилите се използват много портфели, много програми, такива, които са за десктоп, за мобилни устройства. Това е стандартен начин за криптиране на профил. Криптирането на такъв портфел чрез този сайт пак е доста лесно. Просто избирате bit38 crypt, слагате някаква парола, примерно, и кажем 3 на 1. И давате Generate, не е малко време да се криптира частен ключ, но след като това се случи, имате един вече син портфел. Някой от вас вече са се запознали с него. И частният ключ е, както виждате, пак на 2 реда криптиран. Това е за мен един от най-добрите начини да се съхраняват коините, въпреки че генерирането по този начин може би не е най-добрият начин, тъй като го правите онлайн. И тази парола, както виждате, когато сложи паролата се вижда, не е ясно кой има достъп до този сайт, в момента, в който ви го правите това нещо, така че е сравнително несигурно. Не бих препоръчал да го правите по този начин. Въпреки това, добрата новина е, че да си го създадете офлайн не е толкова сложно реално. Стъпки от 5 до 9 вече са познати. Трябва да използвате точно bitaddress.org. Единственото нещо, което трябва да направите, първите някакви стъпки ще обясня, е да изтеглите bitaddress.org от този сайт, GitHub, в платформата на zip файл. Този zip файл, също аз го имам, да го покажа, който съдържа в себе си самата страница bitaddress, което това е страница, този zip файл, който теглите. В самия zip файл е страницата на bitaddress. Този файл е изложен на една флашка и вече реално имате страницата на bitaddress, която може да я използвате пак по абсолютно същия начин, обаче просто офлайн. Това е абсолютно също нещо, което показах, само че офлайн. Къде е офлайн? Най-добрият начин е от Linux. Изтегляте си Ubuntu от официалната страница на Ubuntu. Тя е формата на ISO файл. Тези от вас, които играят игри, знаят какво представлява ISO файл. Малко се използва се примерно Nero. Този ISO файл се слага на CD, записвате го, слагате го в CD-то и самият компютър, когато почне да стартира, би следвало да зареди този Ubuntu Linux. И слагате флашката в компютъра си, стартирате този файл и вече си ставате преди криптирате си както си искате и може да бъдете сигурни, че до тези портфели, вашата паролата, която сте използвали,
прочетете малко по-стойно, може би малко по-разширени на нашия сайт, като аз ще включа презентацията, може да използвате линк отдолу, за да ги прочетете отново. Така. Добре, имате вече, да кажем, че сте си генерирали вече профил, имате си го криптиране, всичко е наред. Въпросът е какво правите. Как можете от този криптиран частен ключ всъщност да извлечете частен ключ, който ви трябва за да инициирате и за да пишете транзакции. Това също става доста лесно. Използвате този сайт. Това пак не е единствения сайт, просто за целта на тази презентация съм го избрал него. Също е доста лесно. Този сайт трябва да горе дясно на CryptKeys. И очевидно ви иска криптирания код и паролата, която сте използвали, когато сте го криптирали. В този случай ще го на мястото. Това е случай криптирания. Имаме този сайт, пишем паролата и трябва да видите CryptKey. Всъщност това е всичко, което трябва да направите. Чакайте малко, не е малко време. И сайтът ви изкарва цялата информация, която се съдържа в криптираният ключ. Както виждате, в него се съдържа и самия публичен адрес на Bitcoin профила ви и частен ключ. Това е нещо, което ви трябва на вас, частен ключ. Това е ключът, който използвате за да подписвате транзакции. Така. Казваме, приемаме, че вече сме извлекли частния ключ от криптирания частен ключ. Това отдолу е този ключ, който току-що извлякохме. Това също е много добре. Имате вече ключния ключ, имате частния ключ, какво трябва да направите, за да реално да осъществите транзакции. Значи, първо, нека ви покажа какво представлява една биткоин транзакция, като използвам blockchain.info сайта, който говорих преди малко. Значи, когато знаете публичен ключ на един профил, може, както казах, да видите баланс. Това всъщност е баланс на този профил, който между другото е в един от вас. Един от тези сини профили, които бяха на столовата ви, е този профил, който в момента използвам за презентацията. Както виждате, има само една транзакция. Аз се надявам, че всичко е наред, да се появи още една транзакция. Има няколко начина, по които аз мога да осъществя една транзакция, чрез това приложение, което е за моя Android телефон. Мога да сканирам да сканирам публичния ключ, който е в формата на този QR код. Мога да го проведа ръчно, което е малко сложен процес, но за целите на презентацията ще сканирам този ключ. Това всъщност този адрес на който лайкове се съдържа в този QR код. Той го разбра. Даваме транзакция и даваме сенс. И сега, ето, сега се появява нова транзакция. Както виждате, няма микрофон. Както виждате, тя е все още в статус непотвърдена, защото просто отнема малко време, докато майнерите си свършат работата и най-вероятно в следващия блок ще бъде включена, което ще означава едно потвърждение. По този начин, както виждате, използвате blockchain.info, за да следите баланса на определен профил, като всъщност това е адресът, който ви трябва. Това е адресът,